земен вал до едно средновековно място със средновековен комплекс манастирски някъде в Балкана под мене се намира римско гробище от християнския период. Ето го кръста. А отсреща имаме манастирски комплекс от няколко църкви. От дясната страна имаме голям римски град. Може би някъде около няколко квадратни километра. Местонахождението ще запазим в тайна, поради съобразения за сигурност. Сега ще видим останало ли нещо от самата църква. Да видим това ли е пътя до там. Фанал съм местен екскурзовод, няма да го споменам кой е. Човека се притеснява да му се случи нещо. И гробище, значи тъс цялата страна е гробище. Ето го. Той гробище покрай пътя. И лисица и манярка. Идваш ли? Обаче май не са отяло тук от атага. Или ще се отиде на ще дерем бъра. Тук на времето със сигурност имало мост, който в момента го няма вече. Ау! Това ние ще минем, аз бутушите трябваше си оба. Ама ти нямаш бутуши. Говорим тук по стария римски път. Не можем да преминем реката. Ласкава. Голямо N виждам тук. Може и има, има. Минава и за К. Нещо иска да кажа там. Е, това е подземие. Он е клонго дърбни. Он е клонго дърбни. Не, не, долни, долни. А? Ето е. Кой е клонго?
Значи, това показва, че е правено от човек. Ето го. Ето го. Тук. Жлебове. Най-вероятно това е носено. Или е гробница, или е тунел. Аз според мен е тунел. Защото там камъка видяхме точно картата. Обаче е голяма плоча, бе. Как са я донесли до така? Нещо голямо има тук. Тя да те заснима. Ето е картата. Тук представям. Реката. Реката. И това е входа на тунела. Имаме наляво, направо и надясно. Ти надясно знаеш, че ти води към... А този камък... Към стария мост. Този камък е бил отгоре. Е тук в дупката. И заедно с и тия камъни. И отгоре му е било начертано просто, че това е тунел. Е там сигурно е изхода на това. А е възможно... Възможно е да минава и под реката. Тунела и да отива в манастира, който отиваме в момента. Точно е тия нарези показва, че... Но интересно, защо ще ги правят такива нарези, бе? Може и за дърпане на камъка. Оооо, давай. Не. Ами, защото са римска работа. Аз на колоните отгоре има такива... фризовете. На фризовете точно е такива орнаменти има на гробниците, на римските гробници. Значи е гробница. Гробница ще е, римска. Нали тази полянка нататък видяхме гробовете с кръстовете? Може би едното сочено там. Няма проблем. Няма да показвам по лице. Но тук нататък имаме гробница. Тя гробницата може и да е ограбена, но може просто да се... Но като гледам счупените камъни, най-вероятно е ограбена. Римска гробница. А може просто водите да са завъртяли камъните, като са предошли, да са изронили могилния насип. Значи тук от лявата страна цялото е гробище. Ето сега ще видим. Само така на траса лазя. Викаш и кърлеж има. Както тая жена? Записвам да знаеш. Добре. Абсолютна римска могила на пояси. Ето къде више фундамента е. Фундамент имала. Ехей! Голяма гробница, бе. Могилата е голяма. Лечи си облата част на могилата тук. И точно римския тунел, който го видяхме долу, дали е римски тунел или гробница, всъщност точно сочат това място. И явно имаме тунел към голяма римска гробница. Или е комплексен некропол с много погребения в него, защото могилата е много голяма. И точно това показва.
така. Това е просто хода към гробницата. Към римската гробница. Хода. Така е, приятели. Да се заснимем до входа на римската гробница. Още не разкрита. Просто се е показал само входа, защото тук дъждовете са изровили самия вход към това неизследвано римско съоръжение. Правим запис. О, надолу скали. Явно тук имаме много вкопани римски гробници. Намерих още една. Хай, стига! Значи в момента наистина се убеждавам, че тук на това място е просто усеяно с гробни камери римски. Нали, повечето не се виждат, не се личат. Зоблянето на камъните, виждате, това е, вижда се, че си тези камъни са пипани от хора, обработвани са. Перфектна гъба. Спомен. Спомен от това място. Виждаме дело от човешка ръка, по-точно римска ръка. Когато фризовете на гробниците не са подчертани, нали, човек не може да бъде сигурен дали е тракийско или че още дали има гробници, но когато видиш римските знаци и горе кръстовете от самото гробище, става ясно за сериозни работи и то не изследване. С гъба. Значи думите, че от горната страна, че има голям римски град, се потвърдиха, съда и по самото гробище от късния римски период.
Много неща има в България, така не са изследвани. Ето тук път е вървял. Той е точно към църквата, но сега в момента е разталясало и няма как. Няма как да минем по оригиналния път. Тук имаме нива. Дано да не е камна. То на нивата не мога да излезе. Тук дали ще ме пуснат тези драки. Ще се подера. Май ще мина тук. Минах. Зад мен е римския град. Тук е манастирския комплекс от няколко църкви на него. Също не е изследвано. Не знам даже дали ще стигна там, като гледам тези храсти. Опито и време, човек. Дали ще можем да се проверим? Да пробвам ли от тук? Виждам се като горска пътика. На времето имало църкви, а в момента не мога да се стигнем там. От тук виждам нещо като голяма могила. Това означава, че той, което е градено, ето ви камъните, ето още купчени камъни, е градено на изкуствен хълм. Много камъни. Значи той е укрепено като кале. Виждаме, че този манастирски комплекс е имал крепостна стена и от тук също нататък. Значи е било доста укрепено. Много неща не изследвани с България. Много, много.
тук стигаме до постройките. Събарено, къртено, станало като земля. Много нещо, бе. Много купано тук. Много пайзни обрах. Много нещо. Наистина, много големи руини. Римски комплекс, намирам се в центъра на римски комплекс от църкви. Това означава, че в района наистина се потвърждава голям град. Гробището видяхте в началото на клипа. Видяхте входа на тунела към гробница или некропол римски. Аз предполагам лично, че това е входа към, към могилата, която беше посока входа. Да, раз. Значи, големината на това нещо е някъде около 30 декара. Да е големината на това. Пътя беше много гаден до Кардуда. Абе, тук входа пътем, откъде идва? Бе? Не може да няма път. Или е тук надолу. И сега по царския път. Много интересни места. Могат да станат и туристически. В България всичко така е изоставено. Тук беше в чужбина, ще се очисти. Честно се изследва. Ще виждам със сложен надпис. Ето вижте руините отдолу. Съборено е. Така е. Зидове навсякъде. Това е вътре в сградите, строено, събарено, строено пак. Римляните много са били харесани това място. Дали ще успея да се върна? Зад няма да можем да разберем историята на тези, на тези църкви. Аз се разбрах, че са били комплекс от църкви, но като гледам един голям правоъгълник и голям берле. Може би е тук, е тук е, от тази страна е входа. Защото тук бъра става по-малък, най-вероятно път се е скачал и е влизал в дясно. Ай, тук дали ще мога да излезе. Въобще не се връща обратно.
в крайен случай ще се върна. Тук е пропаст под мене. Ужас. Не съм на друг глас. Пусвам да се връщам на друг. Място има пуска, ще отида. Насякъде огромни камъни. Май пробих към реката, но дали са излизал тази река? Един господ знае. Така, приятели, доста се умотахме с това кале, което бяхме преди малко. Значи, много хубави работи видях там. Идеални са за изследване. Но дали ще успеем да намерим някой, който да го изследва, да направи разкопки. Чуда са вече дали да не измислим някакъв фонд, нещо. Разбира се, не аз да събирам пари, защото нямам право да събирам пари. Нещо трябва да се измисли. Дайте предложения как да измислим, да съберем ние пари в някакъв фонд, който да платим на организация, която има право да прави разкопки. Разбира се, това искам, нали, най-главното нещо искам да бъде законно, без незаконни изцепки, всичко да е в реда си, да наистина нещо да се направи за тази държава. Всеки от вас може да го направи това нещо, да даде нещо от себе си, някакъв принос, за да може да направим поне едно хълмче, едно берче, а се изследва и да видим нещо направено. Такива има стотици, но дайте предложения, само да приказваме няма смисъл. Живота си минава. Днеска сме тук, утре на няма. До скоро, приятели. Абонирайте се за канала ми. Бяхте с Тополската. Много хубаво място тук. Много, изключително хубаво.